Тази сутрин по BTV и по BTV радио продължаваме с актуалните теми. Нещо обаче от вчерашния ден. Вчера в тази сутрин гостува полковник Николай Марков, който е бивш служител на НСО. В коментар за охраната на депутата от ДПС Делян Певски, Марков предположи, че заплахата за живота на Певски би могла да е свързана и с дейността на Булгартабак. Той направи хипотеза, че, цитирам, холдингът финансира терористични организации и по определени схеми. Потърсихме за коментар, разбира се, Булгартабак, откъдето ни отговориха, че става дума за клевети и абсурдни твърдения. От холдинга допълниха, че ще сезират институциите и ще предприемат всички възможни мерки, за да защитят доброто си име. Ние запазваме правото си да задаваме важните въпроси на нашите събеседници, в същото време не стоим зад личните мнения и хипотези на своите събеседници. Продължаваме с актуалните теми, а те са свързани с бежанската вълна. Или България е застрашена, като виждаме какво се случва на македоно-гръцката граница, а оттам на живо включваме Кристина Баксанова, за да ни каже как премина поредната нощ там и имаше ли напрежение. Криси, здравей! Добро утро. Нощта премина сравнително спокойно. Снощи успяхме да заснемем и първия автобус, който пристигна с нови бежанци от Атина. Повечето от тях са сирийци, има и малко иракчани, но липсваха бежанци от Афганистан. Иначе тази сутрин живота в лагера започва нормално, хората вече се събуждат. Образува се и опашка за първата закуска. Бежанците получават сандвич, портокал и минерална вода. Тук, както знаете, има около 3500 бежанци, а вчера акция на гръцката полиция изведе бежанците от Афганистан около 700 човека. Затова през по-голямата част от деня медиите нямаха достъп до лагера. Тези бежанци бяха върнати обратно в Атина. Имало идея да бъдат настанени в нов лагер, близо до населено место в покрайнините на Солун, но заради протести на местното население това не се случи. Ние ще проследим темата дали наистина такъв лагер ще бъде новосформиран. Знаете, на 20 км тук от гръцко-македонската граница има втори лагер на една от бензиностанциите, където също има около 1000 човека. Предполагаме, че тази сутрин част от тях отново ще тръгнат пеша тези 20 км, за да стигнат тук до границата. След акцията на гръцката полиция вчера, ЖП линията отново работи, отново преминават товарни влакове между Македония и Гърция. Границата вече е отворена, няма желязна преграда. Знаете, именно там пък около 200 афганистанци бяха блокирали линията и затова се стигна до напрежение през последните два дни на границата, след като и македонските власти отказаха да допускат бежанци от Афганистан, позовавайки се на информациите, че Сърбия и Хърватия също вече не допускат бежанци от тази държава. Сега ще се опитаме да ви покажем и желязната ограда, която изгради Македония. Тя е висока около 2 метра и е вече почти готова. Трябва да обхване около 37 км от границата. Надявам се да успявате да я виждате къде се разполага. Затова вече нелегалното преминаване на границата е много по-трудно. Днес се очакват нови новини по мигрантската криза. Знаете, Австрия свиква среща на балканските държави. Гърция вчера остро протестира, защото тя не е поканена на тази среща. Ще се обсъжда именно нелегалното преминаване на границите, борбата с трафика на мигранти, както и засилване на охраната. По информация на германски медии, Австрия е предложила военна помощ на Македония, т.е. австрийски военни дойдат да охраняват именно и границата тук с Македония. Другото, което се случи тази нощ, първи самолет от Франкфурт в посока Афганистан. 120 афганистанци са върнати обратно в родината им. От германското вътрешно министерство уточняват, че тези хора сами са пожелали да се върнат. Никой не е върнат насилствено, но така или иначе това също вече е факт. Ние ще продължим да следим ситуацията. Надяваме се границата днес да бъде отворена. Това, което очакват и голяма част от бежанците тук. И ще следим и новините, които се случват в Виена. Тони.
Криси, очакваме твоите кореспонденции и горещи новини именно от македоно-гръцката граница, за да разберем пък дали за България би имало риск от нова бежанска вълна, много по-голяма. Дали Турция наистина може да осъществи този натиск, който стои като хипотеза за това, че крайна сметка Турция притиска Европа, България пък е първа спирка или може да се каже първата врата на една голяма бежанска вълна, мигрантска вълна, ако тя тръгне от Турция към Европа. С този въпрос казвам и добро утро на Соломон Паси, който е наш гост. Здравейте, господин Паси. Добро утро. Изгледахте и вие живата връзка на Кристина Баксанова. Има ли заплаха наистина за България? И Турция ли се нарича тази заплаха? Нейното лично решение, какво да прави с бежанците? Ако говорим за бежанците, заплаха за България има. Има огромна заплаха за България, която е подценявана от десетилетия. Аз скоро погледнах в архивите на Атлантическия клуб, видях, че първият доклад, който е писан при нас за имигрантската вълна, е от 2003 година. Още тогава сме опитали да алармираме общественото мнение, че предстои огромен проблем с било то беженци или миграция, който проблем е систематически подценяван. Този проблем не може да ни подмине. Нека да само за Африка да кажа, с всички останали страни това също важи, които са източник на емиграция. От Африка през следващите 15-20 години могат да се очакват около 1 милиард души да тръгнат към Европейския съюз. Европейския съюз има население 500 000 човека. Това означава, че на всеки европеец по 2 души от Африка могат да дойдат като мигранти. За България това число какво означава? Ако ние сме 7 милиона, трябва да очакваме средно около 14 милиона емигранти за 15 или 20 до 2030 година. Това е колосално число и ако ние не вземем мерките сега, няма, вече доста сме закъснели, но все още могат да се взимат мерки. Ако не вземем мерките сега, тази вълна ще ни залее. Това, че в момента мигрантите минават през Македония и Гърция, е по случайност. Всеки, който си мисли, че те няма да минат през България, много дълбоко се лъже. Това е въпрос на време. Меко казано звучи стряскащо за този 1 милиард, който може да се стовари в Европа. Да, не наведнъж. Съжалявам, че в 7:30 сутринта трябва да събудим нашите зрители с тази стряскаща новина, но десетилетия наред вече този въпрос е проспиван. 2003-та със сигурност никой не си е мислил, че ще се стигне до ситуацията, каквато наблюдаваме и в България, и на македоно-гръцката граница. Не, никой. В Атлантическия клуб е имало хора, които са мислили по този въпрос и аз тогава бях министър, не съм бил отговорен по този въпрос. Но добре, но оградата колеги няма да спре хората. Те трябва да бъдат спрени по друг начин, когато се повиши. Аз все още не съм говорил за ограда. Аз ви питам, оградата ще спре ли тези хора? Няма магическо решение. Магическо решение за миграцията няма. Това трябва да бъде комплекс от няколко точки. Първата огромна точка, това е политиката на ООН, която се нарича в момента за устойчиво развитие. Устойчивите цели, те са 17 на брой, но трябва да се изпълняват много по-бързо. Второто нещо е, че трябва да има адаптация за хората, които идват насам. Третото нещо е, че трябва да има селекция на мигрантите. Ние не можем безразборно да приемаме всякакви хора. Например, ние можем да поставим много ясни условия. При нас не приемаме хора с бурки. Който иска с бурка да отиде в Саудитска Арабия. Ние не искаме хора с бурки по редица причини. Не можем ли да поставяме изобщо такива? Разбира се. Всяка държава е в правото си да поставя условия. Друг въпрос е, че има държави, които никакви условия не поставят, каквато горе-долу е нашата напоследък. А трябва ли после, нали биха ни обвинили в, да кажем, расизъм? Никой не може да ни обвини за това, че поставяме условия. Ние сме подредили една държава, горе-долу подредена държава, и приемаме гости при определени условия. Вие от дома си всеки го ли приемате? Не. Не. Има ли проблем тогава? Някой обвинява ли ви, че сте расист? Не. Не ви обвинява. Вие си приемате хора, каквито на вас са приятели, с които може да живеете, с които може да вървите напред. В Съединените щати дори, за да се засели нов човек във вашата кооперация, кооперацията гласува. В кооперацията. Какво остава в държавата? Добре, само можем да си го пожелаем това нещо, но и разполагането на армията по границата, как може да го тълкуваме, дали би бил наистина удачен ход? Дали е такъв? Имаме необходимост от укрепване на границите. Границите в момента са ни пробити, имаме нужда от тяхното укрепване. Разбира се, има достатъчно на брой КПП-та, през които могат да бъдат пропускани всички легални
пътници да заповядат, но нелегалният трафик трябва да бъде ограничен, включително и с мерки по укрепване на границата. Само допреди няколко месеца се говорихме, че тъй като сме партньори с Турция в НАТО, разполагане на войски по границата е доста неудачен ход или поне така се приемаше. Сега обаче това не е проблем. На какво се дължи това, че днес може, днес е възможно да бъде поставена войска на границата, обтегнатите отношения между България и Турция, изобщо можем ли да ги тълкуваме по този начин? Отношенията между България и Турция са наистина трагично обтегнати и ненужно обтегнати. Няма доверие между нашите ръководители и това е най-тъжното, защото между две близки държави човек не може да си избира съседите. Ние трябва да знаем, че с Турция ще живеем за векове напред и колкото по-добри отношения поддържаме, толкова по-добре и за двете страни. Дипломация не се прави с мегафони и с интервюта. Дипломация се прави по един много специален начин. Бих препоръчал на всички млади дипломати, на всички политици над тях да гледат Бялото слънце на пустинята. Филм, в който се казваше «Восток дело тонкое». Изтокът е тънка работа. Значи, с изтока не може да се прави дипломация с брадва. Сега, бил изгонен турския дипломат. Вероятно... Това дипломация с мегафони или е за изгонването на турски дипломат, на консула? Значи, щом външно министерство е преценило, той има съответните основания. Няма какво да обсъждаме основанията, защо се е стигнало до отстраняването на турския дипломат. Но как е направено то? Трябваше ли това да бъде направено по публичен или по непубличен начин? Такива неща могат да станат само в разговор между лидерите на съответните правителства или съответните външни министри. Това може да стане изцяло извън светлината на прожекторите и ако с такова изгонване се прави външна политика, ти рискуваш външно-политическите си интереси. Впрочем, от 2005 година насам, от април месец 2005, когато подписахме договора за присъединяване към Европейския съюз, вече 11-та година България няма външно-политически приоритети. Това е нашия много голям проблем. Нямаме външно-политически приоритети. Нямаме приоритети в НАТО, нямаме приоритети в Европейския съюз, нямаме приоритети с Съединените щати, нямаме приоритети в отношенията си с Турция. А защо? Просто не знаем какво искаме. Защо? Няма формулирани приоритети. Няма формулирани приоритети и ние в момента нашата дипломация на нея се налага да действа като пожарникар. Тук пожар, там пожар, днеска гасим това, утре гасим това, но ние не вървим дългосрочно напред. Формулирали сме цел членство на държавата в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Шенген и еврозоната не мога да ги нарека приоритетите, тъй като те са сравнително лесно постижими задачи, по които не беха положени достатъчно усилия. След като не се полагат усилия в една посока, значи това не е приоритет. И няма как да се случат. Единственият приоритет, който беше формулиран преди 10 дена, това беше българин да вземе функцията генерален секретар на ООН. Това може да бъде национален приоритет, но той не е пак космическа задача като членството в Европейския съюз, което ни отне 17 години. И тя едва ли ще е толкова плотна усилията на България, колкото но, много зависи от усилията на България. Много зависи от усилията на България и ако това се формулира като приоритет, то е краткосрочна работа, тъй като до 5-6 месеца ще бъде ясно кой е този човек. Как да тълкуваме тези ходове дипломатически? Днес вестниците пишат ответната реакция от страна на Турция, именно, че е изгонена българска представител на българското консулство в Анкара. Анкара изгони българската дипломатка Зорница Апостола. Тя пък се занимава с църковните дела. Реципрочно, тъй като турския консул беше обвинен, че се занимавал с религиозна дейност. Цялата тази ситуация беше много лесно предвидима, когато един телефонен разговор между нашия премиер и турския президент или премиер в момента, не мога да си спомня точно, беше от конфиденциален се превърна в публичен. Това означава, че няма доверие между ръководителите. След като няма доверие между ръководителите, оттам нататък какво може да очаква? А нормален ли един такъв телефонен разговор за българска партия? Питате ме дали този ход е правилен или онзи ход е правилен. Вие арменците сте много добри шахматисти. Не сте като евреите или българите, ама пак добре играете шах. Затова ще ви върна на терена на шахматната дъска. Ако аз ви попитам, добър ли ход ли е дама от С2 на D3 или на E4, вие какво ще ми отговорите?
Дайте да видя партията, дайте да видя цялата ситуация. Цялата ситуация. Така. Не мога да ви отговоря дали този ход е добър или не е добър, ако нямаме цяла картина. До сега, от 2005 до 2016, ние нямаме цялостна картина. И защо казвам за Съединените щати, ги изваждам пред скоби? Защото Съединените щати е най-големия военно-политически съюзник на България в 13-вековната история. Ние не знаем какво искаме от Съединените щати. Ако този дипломат се занимавал с религиозна дейност в Шумен, за каквото се появиха информации... Външно министерство казва, че се е занимавало, вероятно точно с това се е занимавало. Въпросът е, трябва ли да се прави публично, трябва ли да се ескалира тази ситуация или искаме да я тушираме? Да, но това идва и след неофициалните информации, че е забранен достъпа на Догани на Пеевски за влизане в Турция, както и на 136 още представители на ДПС. Да, да, след тази информация идва и пак ви казвам, Турция има интерес, знае какво прави. Русия има интерес, знае какво. Между другото, ако направите една справка за отношенията на Турция с всяка една страна, вие ще знаете какво Турция иска. Какво иска Турция от Иран, какво Турция иска от Туркменистан, какво иска от Азербайджан, какво иска от България, какво иска от Армения, какво иска от Сирия и така нататък. И така тя поне се е заявила. Има яснота, има посока. При нас няма посока. И казвам, вече 11 години няма посока. И причината е в нас. Естествено, че е в нас. Ако ние не си формулираме нашите интереси, няма госпожа Меркел да ни ги формулира. Може пък и тя накрая да се окаже, че трябва не, да ги формулира. Не, тя има съвсем други отговорности. Тя е избрана от други хора, за да ръководи други дела. И въобще не трябва да смятаме. Турция меси ли се в вътрешната политика на България, според вас? Големият проблем на България е, че не само Турция, всеки се меси в нашата вътрешна политика и по една много специална причина. При нас горе-долу всеки си прави каквото си иска. При нас има тотално неприлагане на закона. Това е големия проблем на България и това е вътрешно-политическия проблем, който се пренася на външно-политическия терен. При нас важи правилото за счупените прозорци, което един нью-йоркски кмет е забелязал, че когато в една кооперация има няколко счупени прозореца, започват да се хулиганите да чупят и всички останали прозорци. Ако една сграда е добре поддържана, никой не посяга към нея да я троши. Така че какъв е нашия проблем? Погледнете по улиците. Аз ще ви дам три примера за фундаментално неприлагане на закона. Идете на Цариградско шосе, идете на булевард България или на околовръстното шосе, сега е пролет, на всеки половин един час или два часа ще чуете по един мотоциклетист, който върви със скорост 150 км в час. Защо не се... Те може би не са лоши момчета, тези мотоциклетисти, и те го правят това, защото никой не ги спира. Докато ти не прилагаш закона, имаме закон за движение по пътищата в случая, докато не прилагаш закона, при това сме държавата с най-голям брой полицаи на глава от населението в Европейския съюз. Защо? То не е само до прилагане на закона, до промяна в мисленето. Не. Промяна в мисленето се променя чрез прилагане на закона. А мисленето на депутатите може ли се промени, например, чрез... Чрез прилагане на закона. Втори закон ще ви кажа. Дискотеките. Вижте, влезте в софийските дискотеки и вижте колко деца има, понеже ние да е тинейджър и всеки ден се борим с това. Но ние като родители не може да са без помощта на държавата да изграждаме характера на децата. Дават им алкохол, дават им цигари, дават им и наркотици. Колко полицаи са необходими, за да се направят инспекции по... Не много, между другото. Да. И последно, законът срещу тютюнопушенето. Влезте във всеки софийски ресторант, ще видите, че той се погазва, тотално се погазва. Еми, докато ние не спазваме вътрешния закон, няма никакъв смисъл да правим реформи. Ако вие смените един закон, който не се спазва, с друг закон, който не се спазва, няма абсолютно никакъв смисъл да реформирате каквото и да било. Благодаря. Исках да направя препратка с това, че доста често преди виждахме с трабант и че карахте нестандартното возило. Един друг човек обаче в България дава пример и на родните политици, като се придвижва с велосипед. Стоян ще ни срещне с негово превъзходителство Том Ван Орс.